линии. В следващите минути ще разберем повече за четвъртото поред издание на благотворителната кампания Да оставим следи. Тази година Сдружение Кауза направи и благотворителна песен, която се казва Нека, като събра на едно място едни от най-обичаните български артисти. Целта на кампанията тази година е закупуването на първата педиатрична линейка у нас, заедно с транспортен кувьоз към нея. Повече ще разберем в следващите минути от Велислава Каймаканова Ножарова, която е един от главните виновници за това. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Изключително благородна, както всяка една всъщност от кампаниите и до момента през предишните години. Защо обаче избрахте точно да закупите такава линейка, да използвате паричките от кампанията тази година, именно за да помагате на най-малките? Ами ние вървяхме през тези 4 години, вървяхме в една такава градация. Първо беше категорично за бебета и деца да бъде кампанията. Основата. След това, може би в разговори с различен тип лекари или знам ли, или приемете го като интуиция, но след като миналата година дарихме 7 кувьоза и в разговори с акушерки по болници, всъщност разбрахме, че няма транспортен кувьоз никъде, че бебетата се транспортират увити в одеяло. Няма да обяснявам дали това е опасно или не. И не знам, наистина ви казвам, че просто в един момент седнах и написах в Google педиатрична линейка на английски, защото в България няма такава. И като видях какво представлява всъщност педиатричната линейка, аз като човек на изкуство първо се впечатлих от визията. Си казах, вау, нали, никой дете там няма да се чувства, то ще се чувства като в детски клуб в Луна парк. Атмосферата изобщо не предполага, че ти си в медицинска заведение, така да се каже, макар и на колела. Та, в общи линии не е имало някакво проучване, просто интуиция. Или както аз казвам, тази кампания се движи с познаци, които, ако внимателно ги следим, винаги ни насочат в правилната посока. Да кажем, кой по какъв начин може да подкрепи кампанията? Чрез DMS е най-лесният начин за всички. Имаме също на kauza.org, могат да се поръчат фанелки с снимки от кампанията, която съм снимала. Всъщност има, мисля, че около, по принцип са над 100 човека популярни, които сме ги снимали. Вече в самия сайт не са всичките, но има огромно количество от избор. И така също могат да подпомогнат по банков път. Ако напишат където и да било, дали във Facebook, дали в Google, да оставим следи, винаги ще излезне всичката информация, ще излезне DMS номера, на който могат да изпратят и така да помагат. Така че за сега това са начините. Или могат да се свържат с нас, ако предлагат нещо по-интересно и по-различно. Отворени сме за всички. Важно е да постигнем крайната цел с тази линейка. До кога е отворена кампанията и кога очаквате да бъде събрана тази сума, да се стигне до закупуването на линейката? Знам, че тя е изключително скъпа. Скъпа е. Ми докато ви поканя да заснемете линейката, до тогава е кампанията, но всъщност и тогава няма да свърши, защото идеята ни, ако можем в 9-те големи града на страната да има навсякъде по една такава линейка, която да обслужва районите. Това е скъпо е. 100 000 лева е като 50. Приблизително, пак казвам, нали, това не е някаква точно фиксирана сума, но около 50 000 лева само е транспортния кувьоз, който е най-важен и без него линейката и нейната цел няма да бъде напълно завършена. Имате ли информация колко деца, които са имали остра нужда от транспортиране в тази най-ранна възраст, са загинали, са загубили живота си заради нещо подобно? Като... Не искам да имам такава информация изобщо, защото означава да се ядосвам. Аз не желая, в смисъл, не обвинявам никого, като кажете, ама това е работа на държавата. Да, но ако мога аз да помогна, какво значение има чия работа? Ами, не знам дали са загинали, не знам дали са получили увреждания, вероятно има. Не знам и процента, но дори едно дете да загубим, има ли значение? Човешки живот. Човешки живот е. Така че винаги съм казвала, че едно дете да спасим, едно бебе, всичките години на усилия и труд са си заслужавали.
Безспорно е така. Събрахте всъщност едни от най-обичаните български артисти, за да подпомогнат кампанията. Предлагам да видим сега промото на песента. След това ще ни разкажете и повече за заснемането на самия клип и това как събрахте най-обичаните лица в България. Колко общо са лицата, които виждаме в клипа? Към 40 са. От това е по думите на Игор Марковски. Всъщност трябва тук да споменем, че Игор Марковски се присъедини към нашата кауза и всъщност това е негова идея. Може да се каже, че и реализацията в основата седи той. И сме много щастливи и доволни, защото всеки ден му пускам информация колко пъти е видяна песента, колко прегледа има. И сме изключително приятно изненадани, наистина, защото осъзнаваме, че в днешния свят друг тип музика е модерна или поне за по-младите, но явно сме достигнали до сърцата и до душите на много голяма част от хората, защото действително имаме само през Фейсбук 50 000 гледания на песента, над 150 000 човека на стената им се е появило, много шервания има, което пак казвам, че за нашата кампания, която е от нищо нещо да сътворим, защото всичките тези хора, включително режисьора Васил Стефанов, всичките тези хора са дошли там, за да помогнат на каузата. Единствено абсолютно безвъзмезно, абсолютно безвъзмезно. Ами всички, които следят нашата кампания, и аз много пъти казвам, че тя с това се отличава. Ние нямаме заплати, нямаме никакви средства, нямаме за билетче за нещо или бензин за нещо. Всичко, търговете, всичко, което сме организирали, е било изцяло от самишленици. Защото в крайна сметка достатъчно трудно се събират парите, а и смятам, че това е правилният начин. И всички ни от екипа смятаме, че това е правилният начин и показваме, че е възможно. Купим ли линейката? Вече съвсем така ще имам очи да затвърда. Мисля, че ми е голяма мечта. Кажете ми още малко за популярните лица, които видяхме. Да. Орлин Горанов, Марги Хранова, още десетки любими български изпълнители. Ами ние или трябва всичките да ги изредим, или да не изреждаме никой. Въпросът е, лесно ли се съгласиха и отворени ли са към това да помагат, да популяризират тези, различни каузи? Тези, които са в песента, се съгласиха лесно. Mm-hmm. Имаше хора, които са отказали, но пак казвам, че тук беше ролята, това беше на композитора, да може Димитър Гетов и на текстописца Живко Колев. Са в общи линии тях не беше задачата да определят, тъй като те са част от, така да се каже, от това поколение, което са Орлин Горанов, Кристина Димитрова. И всъщност те са си комуникирали. Да ви кажа честно, не съм искала да знам дали кой конкретно отказал и защо, защото няма смисъл. Всеки има право да избере, освен това. Да не забравяме колко много песни има, колко много кампании има. Няма как, ако някои са се ангажирали и са участвали в друга, е нормално да откажат. Така че важен е резултат. Аз винаги гледам позитивното във всяка една ситуация и знам, че песента ни се получи. Имаме ефект. Откакто сме я пуснали във Фейсбук, имаме ефект, мисля, че към 700-800 лева до този момент. Това са два дена, мисля, че имаме от DMS. Което е трудно, повярвайте ми, DMS-те са най-бавната част. Въпреки, че 100 000 майки, дори само от София, ако в един момент ни пуснат, ако в този момент пуснат един SMS, линейката ще има утре. И тя не е за мен, не е за вас, аз винаги го казвам. Тази линейка е за всеки един по улицата, който има дете. И не дай си Боже, се наложи да ползва. Със сигурност е така. Кажете ми, освен мечтата за линейката, какво друго предстои за вас като цели, като въобще кампании и социално значими занимания? Още 8 линейки плюс нея. Плюс тази. Цялото ни внимание на нея. Значи ние за 3 години чрез моите снимки, които ги продавахме като картини, събрахме 150 000 лева, които купихме много уреди, 7-те кувиоза миналата година, но
Но линейката е друго. Както виждате, сумата е много по-сериозна, така че цялото ни усилие е съсредоточено върху нея. Записана е още една песен, квартет, която е подобна на тази. Пак е с толкова позитивно звучене. Надяваме се с по-младите изпълнители да запишем също още една уникална песен, която целта изобщо на този тип представяне е да добива популярност. Чрез музика, чрез нещо приятно за ушите, да се сетиш и да изпратиш SMS, защото няма по какъв друг начин. Просто да стане по този начин малко по-национална кампания, да достигне до повече хора. Точно така. DMS 17777 с текст кауза, нали? Точно така. Благодаря ви много. Успех на кампанията. Дано повече хора отворят душите си, сърцата си с наближаващите празници и наистина да може да бъде закупена тази линейка. И аз благодаря за гостуването.